Как да направим thumbnail като тези в YouTube. Отиваме в New Express Adobe и търсим YouTube thumbnail. И може да селектираме някакъв темплейт. Например, този. Така, да речем, че това няма да ни трябва. И искаме да си сложим наша снимка. Ето, тук може да добавим наша снимка. Upload from device. Добавяме, да речем, себе си. Така, за да изтрием бекграунда отзад, има много лесна функционалност. Remove background. Така, може да се кътнем. Нагласим. Така, да добавим някакъв друг background също. При Add background и да изберем нещо подходящо. YouTube thumbnail. Да кажем, това изглежда готино. И да напишем някакво съобщение. Малко да си поиграем тук. Тези може да ги махнем. Това също може да го изтрием. Автоматично излиза Edit в текста. Може да го маркираме. И какъв цвят да му сложим. Кажем малко по-лек. По-дебел шрифт. Може да добавим и още една снимка за YouTube. Може би бекграунда вече не е чак толкова подходящ, но така може да добавим. И ето как за 3 минути може да си създадете много бързо thumbnail.